Оф, 10 факта за мен. Еми, от Ловеч съм. Те да от Плевен. На 14 съм. Играя тенис. Имам брат. Обичам да си ходя на село. Обичам да ми правят подаръци. Добричка съм. Много при това и много наивна. Мразя да ме лъжат. Обичам да ходя по магазините. Още две май. Обичам да нося дрехите на брат ми. Още един. Искам да бъда спасител. Да, много. Не, шегувам се. Искам да играя на Уимбълдън някой ден, дай Боже, да стигна до този ранкинг. Но имам много време до тогава.